за златица. Изгубил си ръкавица. Там играла на поляна малка мишчица Гризана. Ръкавичката видяла и на топличко се свряла. Ей, гуморен и подплашен, тича зайо от горица. Спира го на пътя прашен дядовата ръкавица. Кой на топло там се гуши? Пита зайо дългоуши. Аз съм мъничка Гризана. Кой си ти, да страх ме хвана? Аз съм зайо Средногорски. Крия се от думи хорски. Каза зайо боязливо и попита предпазливо. В тая топла ръкавица мир дали ще да намери моята плахата душица? Влез, самичка ми е скучно, рече гризла благозвучно. Подир малко иде лиса. То без нея дели бива. Насред пътя се курдисва и лукаво се подсмива. Кой е в тая ръкавичка? Пита хитрата комичка. Мишка мъничка гризлива тук на топло си почива. Зайо байо Средногорски, скрит от лоши думи хорски. Аз съм златната лисица и желая да се стопля в вашата чудна ръкавица. Влез, макар че сме мнозина, но нали ни си роднина? Тръгна вълче от гората по работа към селата. Спира той на пътя прашен, гладен, настървен и страшен. Ръкавичката се глежда, да по души се навежда, но усеща я, че шава. И запита той тогава, чия уплашена душица кри се в тая ръкавица? Тук на топло си почива мишка мъничка гризлива, зайо байо Средногорски, скрит от лоши думи хорски, още нашата комица, златокожата лисица. Аз съм вълчо от Балкана, гост желая да ви стана. Влез, макар че сме мнозина, но нали ни си роднина? Подир малко всички сещат цяла земя разлюляна. Иде рошава мецана. В ръкавицата надниква и юнашки се провиква. Чия уплашена душица кри се в тая ръкавица? Тук на топло си почива малка мишчица гризлива, зайо байо Средногорски, скрит от лоши думи хорски, още нашата комица, златокожата лисица, Кумчо Вълчо от Балкана, гост по нашата покана. Аз съм рошава мецана, гост желая да ви стана. Влез, макар че сме мнозина, но нали ни си роднина? Събрали се те другарски, разположили се царски, в ръкавичката на друма и отворили си дума. Скоро дядо от златица се завърна да потърси своята топла ръкавица. Насред пътя той се спира и душата му примира. Сърце му се разтреперва, гледа, гледа и не верва. Ръкавичката му шава. Миша глава се подава и опашка на лисица, и парченце от ушенце, едно къще кожух мечи, светят остри зъби нечи. Какво мислиш, бре, човече? Дядо сам на себе рече и ръкави си възпрете, пастоягата удари и повтори и потрети. Вечерта дома го срещна неговата баба стара. Дядо лов с колата кара. И засмян дори до уши, той лулата важно пуши.